Години наред тайно си ме пазил в един алтар от думи и мечти. Прекърши тишината, прага ми прегази и каза ми: обичам те. Нали? Показа ми в турбичка скрито богатство. Години на лудост, на копнеж, на страст. Но спря до там и спря да се отдръпнеш. Да си отидеш без да кажеш дума. Даде ми само мирис да опитам. Показа ми какво може да бъде любовта. Но стисна с лъжицата в юмрук изпит и бягаш някъде в нощта. Нещо в теб се пречупи, усещам го по хлада, по липсата на стъпки под моя праг. По тихия телефон. Няма съобщение, няма обаждане, просто те няма. Изчезна в нищото без звук, без награда. Превърна огъня си в пепел и в мрак. Но чуй ме добре. Аз не съм от слабите, които да вехнат по твоето хей. Но моята лудост не гасне по твоите навици. Тя има собствена дива мера. Ако ще ми даваш от себе си залък, не да ми подхвърля дрохи от страх. Не знаеш какво да правиш. Не знаеш на къде да тръгнеш. Дай ми лъжицата. Бъди смел. Не малък. Или се губи в собствения си прах. Финалът е мой. И той е бунтарски. Не чакам изчезнали сенки и глас. Ти може да бягаш страхливо и царски, но господар на своя огън съм само аз.